Здравейте отново с въпросите от нашата електронна поща, скъпи приятели. Никола Николов ни връща назад в годините и търси сравнение между представянето на Макс Верстапен в момента с Red Bull и развитието на покойния Артон Сена в годините му с отбора на Лотос. Дали има някакъв паралел и как бихме могли да сравним тези сравнително ранни етапи от кариерата на двама от най-така големите пилоти в миналото и в настоящия момент на Формула 1. Значи, има прилики, разбира се, и те са свързани с това, че единия и другия се нуждаеха от време, за да допускат все по-малко грешки. В интерес на истината, Сена в първите години от участието си в Формула 1 блестеше невероятно като бързина, като представяне, като каране на дъжд. Значи, ако се върнем към някои от състезанията на Макс, приблизително по същия начин можем да опишем неговото участие. Се направеше грешки, които в немалка степен бяха свързани с тогавашните технологии, примерно свършване на горивото или недостатъчно прецизни настройки. Докато сега нещата от гледна точка на контрола на автомобила при тази връзка, която Макс има с бокса, не могат по същия начин да се получат някакви инциденти. Иначе като агресивност, мисля, че Макс е по-агресивен, макар че Сена също беше доста агресивен, мисля, че Макс правеше доста необмислени атаки в първите етапи на кариерата си. Не, че Сена не е допускал грешки или че не е бил изтъкан от желанието да спечели, но при Сена това се запази буквално до последните дни на кариерата му, докато при Макс виждаме вече една зрялост, едно развитие, което за мен е много позитивно. Макс е много по-внимателен в ситуации, в които преди просто беше доста необмислен и доста непрецизен в работата си. Може би в някаква степен разликата проистича и от пътя, който двамата извървяха до Формула 1. В крайна сметка, преди да стъпи във Формула 1, Макс имаше доста, как да кажа, доста по-лесно смачкване на всичките си съперници. От картинга в малките формули сравнително малък брой участия в малките формули. Ким имаше още по-малко в интерес на истината, но един път, който бързо го изстреля нагоре, той дебютира в крайна сметка на 17 години и дни. Сена трябваше да измине по-труден път и в картинг. И след това британската Формула 3. Тези прословути двубой с Мартин Брандъл, за които сме ви разказвали в списанието, те по един и по друг начин го формират по един по-прецизен път, бих казал, като поведение. Иначе като място в отбора, също приликата е голяма. Е абсолютно водещ пилот е единия и другия. На времето в Лотос, другия в Red Bull. Honda просто бяха успяли да наложат на екипа на Декаруш до Сена да сложи Сатору Накаджима. И в крайна сметка сега виждаме различни други момчета около Макс, но Макс е този, около който се прави колата. Така беше и с Лотос на времето и в годините, в които работеха с Рено. Джони Дъмфрис му беше пилот, но може би един от най-прочутите пилоти в Формула 1, гледна точка на това, че богатството му беше огромно много преди да започне да се състезава, граф Дъмфрис. И Сена го предпочете за съотборник, примерно пред Дерек Уорвик, нещо, което част от британските журналисти не могат да му простят, защото Дерек беше много талантлив пилот, но Сена не позволи той да му стане съотборник в Лотос с началото на кариерата му 85-6 година. Тъй, че такива едни неща има, които са като прилики и разлики, но много трудно е да се сравнява пилоти от различни поколения, хора от различно време, защото пак се връщам на това технологично. Управлението на един автомобил, на другия автомобил са доста различни. Значи на времето трябваше да пазиш работата на турбото по един начин, сега коренно различна системата. Разхода на гориво беше от ключово значение. Гумите играеха съвсем различна роля, отколкото в настоящия формат. Но тези няколко важни характеристики, чиста бързина, желание за успех, каране на мокро, мисля, че са доста близки двамата. Сега дали
Макс ще достигне успехите на Айртон и най-вече ще успее да вземе харизмата на Айртон или да придобие някакво подобно място в историята на формулата, предстои да видим. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.